И здравейте хора, днес ще ви покажа как да направите ракета в Майнкрафт. И нека да започваме. Ще ви трябват Iron Block, Sticky Dispenser, така да Sticky Piston, тази камера тук и слайм. И следното, което трябва да направите, слагате блок от Iron и преброявате 1, 2, 3. И на четвъртия блок трябва да сложите другия блок. 2 hours later. И да. И между тях трябва да има 3 блока разстояние. И по диагонал трябва да е един блок. И така друг. И ето това ми е началната структура, която трябва да има. После слагате слайм отгоре на всички блокове и правите така. После го дигате ето така и слагате ето така камерата. И отгоре още 2 блока след. После отивате долу и слагате ето тук 2 камери. После от другата страна още 2. И под тях трябва да сложите стики пистените. И най-накрая, за да като тръгне нагоре, за да не подскачате, защото тя ще лезте нагоре де факто, слагате един Iron блок ето тук, слагате Iron блок по средата и ракетата ви е готова. И добре хора, това беше за днес и чао до другия път. Чакай, че сложих този блок. И чао до другия път.